Здравейте! Тема в днешното наше ревю е един нов мод на Хай-цигар VT 250. VT 250 е мод направен отново с електроника на Evolve, но този път с DNA 250. Да видим какво има в кутийката. Забелязваме един симпатичен с много добра ергономика мод, който обаче все пак е доста голям. Така, вадим мода. Още в кутийката има инструкция за експлоатацията отдолу и USB кабел. Така, да обърнем внимание на мода. Задният капак за батериите е с изкуствена кожа, на която пише VT 250 и са нарисувани разни символи. Така, мода е голям. Доста голям, масивен мод. Ето примерно как изглежда един друг мод с подобна протка, който е с литиево полимерна батерия или с две батерии 18650. Тук имаме 250 вата изходна мощност с 3 батерии 18650. Ето ви ги за сравнение. Как изглеждат? Като размери почти същи, само че тук са 3 батерии. Това е DNA 200, разбира се. Но протките са еднакви. Така, няма да говоря за DNA чипа. Има много пъти писано в блоговете и много пъти съм правил ревюта. Тук просто искаме да изкоментираме съответно вида и възможности на новия DNA 250. Така, дизайнът наистина е много ергономичен. Извивките по цялата конструкция правят удобно държането му, но въпреки всичко да не забравяме, че това е мод с 3 батерии, той няма как да бъде малък. Фаер бутона е малък и функционален, не е съвсем леко стърчи над повърхността. Двата бутона за реглаж за плюса и за минуса съответно също малки и по средата е както на DNA 200 0,90 инчов OLED дисплей. Така, има широки оребрения за тук и тук за съответно излизане на топлината от протката и отдолу също има многобройни отвори, които спомагат за по-лесното вентилиране на този голям мод. Отгоре имаме конектор с плуващ централен пин, позлатен. Пина е с доста голям ход. Само секунда да взема нещо за натискане. Доста сериозен ход има и така трудно се натиска. Голям е натиск. Така, какво имаме вътре? Да видим как се слагат батериите. Задният капак се отваря много лесно. На магните просто дърпаме. И както виждате, от мода остана съвсем малка част. Така, значи като конструкция това е направено от цинкова сплав. Леко е. Ето сега ще го премерим да видим колко грама е. Самия мод без черупката само се анулира. Самия мод без черупката е 144 грама.
С черупката може да е повече от 200 грама, защото кантакчето ми е 200 грама. Така, ще напиша колко е точно теглото му после в статията. Така, задния капак е отривка, не е рамарина, доста здрава отривка. Прахова боядисвана, на която има 4 магнита. Доста сериозна здравина. Така, имаме гнезда за 3 батерии 18650 с пружиниращи пинове на минусите. Тук са нарисувани, значи двата плюса тук са надолу и съответно минусите им пружинират. Тук е наобратно, плюса е нагоре и съответно минуса пружинира, а плюса е твърд. Съответно тук е означен знака за батерията, третата, и тук за минуса на третата батерия. Така, отварянето е много лесно, има 6 винта, след което стигаме до електрониката и до конектора. Конекторът е стоманен, като този диаметър тук отгоре, без декоративния скос, е направен голям. Значи тук имаме 24,5 мм диаметър на ето тази част без надписа. Това означава, че спокойно може да слагаме изпарители, които са на 25 мм. Няма да има никакъв проблем. Така, да видим какво става. Вземаме 3 батерии. Плюса надолу на първото гнездо. Най-напред се слага минуса, за да се натисне една батерия. Втора батерия и третата батерия е наобратно. Плюса е горе, минуса е долу. Така. Разбира се, не мога да сложим капака наобратно, понеже долната част е с... Трудно се маха задния капак, така че в нормална експлоатация не може да видим някакви проблеми. Така, значи за работата на DNA чиповете, DNA 75, 200, 250 е писано много, като функции няма да ги коментирам сега. Ще бъдат написани, разбира се, в статията в магазина. Така исках да коментирам какво конкретно представлява VT 250. Така, каква е разликата между DNA 200 и DNA 250? Много хора ще зададат този въпрос. Разликата не е само в плюс 50 вата. Има изменения доста в самата схема. Значи най-напред, въпреки че може би трябва да го сложа най-отзад, трябва да спомена това, че зареждането е вече с 2 ампера. Тоест през USB конектора зареждане балансирано може да зареждаме всяка батерия. Какво значи балансирано? Балансирано означава, че ако определена батерия от кита се зареди по-бързо, съответно напрежението върху нея се намаля и така, че тя при нея да не се получи презареждане. Ефективността е 97% като на DNA 200. Има защита от обратно свързване на батерия. Това, което е по-важното за DNA 250, по-голяма акуратност в температурния контрол. Товарното съпротивление, върху което се измерва тока, също схемата му е променена. По-гладко работи системата за температурен контрол с стомана. За разлика от предните DNA-та, с стоманата имаше така леки
леки отклонения от правилната работа. Аз съм имал проблеми, трябваше специално да се настройвам профила за определената стомана, която ползвам и така нататък и така нататък. Тези неща тук са спрени. Това всъщност е една преработена по-добра версия на DNA200. Така, значи ще има ще ви покажа сега характеристиките и доколко може да работи мода. Ще ги видите като снимки. Така, работното съпротивление може да се види минималното от тези графики, които ви показах, като според мен предния мод съм го тествал до DNA200, съм го тествал до 0,03 ома. Тук според мен може да работи до 0,01 ом. Разбира се, при толкова ниски съпротивления става безпредметно тестването, използването на някакъв изпарител, защото вътрешното съпротивление на един мод е някъде от този порядък 0,09 до 0,009 до 0,003. По-малко от 0,003 не съм виждал мод направен, както и да съм се опитвал, и аз не съм го постигал. Така, вътре има 30 амперов предпазител, който е за защита. Например, ако използваме, говори за самия чип, не за конкретния случай, ако използваме литиево полимерен трибатериен пак и го сложим наобратно, в такъв случай просто ще изгори предпазителя и батериите и електрониката ще останат здрави. Във всички случаи ви съветвам да внимателно да слагате батериите, да не тествате защитата от обратно включване дали работи, защото не се знае комбинацията, в която ще сложите батериите и ще стане някакъв гаф. За тая цел внимателно слагайте батериите, спазвайки, гледайте полярността, зареждайте батериите на самия мод, въпреки че това изиска много време, но при зареждане от 2 ампера няма да имате чак такава нужда. Тук при слагането на някакви 3 амперови батерии, 3000 ампер часа батерии, имаме 9 ампер часа батериен пак, който ни дава огромна мощност, за да може да работим с изпарителите, които винаги сме искали. Като дизайн е много добре изпълнен, аз продължавам да ми харесва. Голям е, верно е, но просто за всичките модули, които съм виждал с 3 батерии, това е най-компактният и най-симпатично изглеждащия мод. Така, изходният му ток е 55 ампера през изхода, входният ток максималния е 28 ампера, както и на DNA200, тук 25 микроампера е в спящ режим, през който той минава според настройката на софтуера му Escribe. Няма някакви промени в работата, в функционалността, просто това е една подобрена версия. Добър, чудесно изглеждащ мод за тези, които действително искат да изпаряват на голяма мощност и тази мощност да я държат дълго време с помощта на здрави 3 батерии вътре. Така, това беше накратко за мода на High Cigar VT75. От мен, от Smoking Maniac, до скоро виждане!